Какво става, козунаци? Аз съм Солдър Хекс и днес ще играем Hero Zero. Днешният клип ще гледаме, стига бе. Днешният клип ще играем Hero Zero, да. И в този клип ще гледаме битката между моят и един друг отбор, който му забравях името. Да започваме. Говори малко по-силно, Дани. Още малко, за да може на това, на клипа да се чуваш силно. Айде, срещу Iron 1000 ще играем. Така, Zeus 88 срещу Батаклан. Какво да? Батаклан ли? Майко, те много слаби, ние ще ги трепиме, че. Ние бим. Той сам... Не. Той сам го ще ги би всичките. Еми би ми ги то. Няма смисъл то. Ти не могат да стигнат до мене, до тебе, пак камо ли. Та. Хора, днешния клип, освен са в отбора, ще направим нещо друго. Ще измислим какво да направим, защото аз помислех, нали, преди да направя клипа, видях отбора. Аз още вчера го прегледах и бяха доста хора и аз мислех, че клипа ще продължи поне 5-10 минути без скип. Но и така излезе, че отборната битка стана за 2 минути. Така както и да е. Сега само и в другите клипове съм показвал на това седмичния турнир на кое място сме, но аз сега влязах в Hero Zero и ще видя на кое място сме стигнали в седмичния турнир. Той свършва значи ние сме в неделя свършва в колко часа? В 9 часа. Значи по опит съм на 447, няма получа нищо 100%. По слава съм на Арабе, по слава на кого съм? На 223-то. А по отборна слава да видим дали ще сме дигнали нещо. На кое място е? На 13-то. Защо на 13-то, бе? Защо на 13-то е, човек? Говори малко, да, на хората. Защо? Да, не, когато ще говориш, първо ма предупреди да може, нали знаеш, да приближава микрофона и да може да се чуеш по-добре. Добре. Не мога да разбера. Бяхме първо на 12-то, сега сме на 13-то и до неделя не мисля, че ще стигнем до макс 9-то място, за да даде колко? 50 понички, what the fuck, 50 понички ще си има добре, но поне да стигнем на 9-то място, да даде 50 понички и след като ги даде пак ще правим клип, когато не ги дава, ще правя клип и когато се преработваме едно нещо на отбора, но това вече друг път. Дано да стигнем до 9-то макс място. Така. Не мога да повярвам, просто бяхме на 9-то преди няколко дни, а сега сме на 13-то. На какво се дължи това, не знам. Знам на какво се дължи, но няма да го казвам. Та. Сега.
Дани, нали знаеш, когато искаш да кажеш нещо, първо ме предупреди и тогава говори на хората. Чакай, първо ме предупреди и тогава да може да приближа микрофона към това бе, човек. Давай, говори, какво ще кажеш. Това ли само? Добре. Сега ще търся отбор, срещу кой да се бием. Да, не ти не търси. Аз ще търся. И бяхме на... Като отбор бяхме на... Чакай малко, бъркам се нещо. Аха, значи по герой, по отбор трябва да се на 900 нещо място. Така... Тук вече стават силни отборите, а пък и също ще видя колко пари имаме в отборната хазна, за да апгрейд на нещо, но както и да е. Значи тук имаме 91 и 17 няма да ги бием направо. Next team. Search next team. Така. Процентите, развитието, т.е. те са такова. Много гано, че има някои отбори, които процентите им на развитие са доста, а пък самия отбор е слаб. А това не може да се ориентирам. Значи, Дани, ще направим така. Нали, ние сме на 100 и кое място бяхме? 114 и ще отидем. Ето го намеря тук един отбор, надявам се да го... Да имаме възможност да го бием. Значи той го гледахме, тем бета, те са силни. Я победиме те орли, те май съм гледал. Freight Time съм гледал, Rockstar Dark World. Това 100% ще е силно. И да видим. Направо е пълен ужас. Надявам се най-скоро време да се мръднем от това място. Тя да видим докъде са стигнали Freight Time. Та 15-то, не 51-то, 15-то. Оп! Това е човек. Няма смисъл, няма смисъл, някак да го бием. Добре де, срещу кой отбор бе? League of Legends. Да ги видим тези 107 место. Ма те са такова не вече. Пък и са силни. Кой викаш? Такова. Чакай, не говори все още. Оу. То смая от времето взе да откача. Кобе? Как прикара днеска училище? Не е време за такива разговор. Как мога да го прикарам? Като всеки един ден. Но да се похваля пред хората, не се скарах 5 по-руски. Като чудо. Добре, така. 3. Аз имам на теста обаче по-руски. И аз така.
Добре, и аз те. Тъй както и да е. Ти що те не е надаскало? Нали ти казах, болен съм. От ко? От тъпоти. Аз пък от тъпоти. От такова. От... Как му беше ми сега? От... Добре, бе. Да, бе. Така. Хора, както се вижда сега, едва ли ще намерим отбор срещу който да се бием. Но това ще е от мен. За сега не. Няма това да от мен за сега, чакайте. Чакай. Той и аз си го казвам. Не дей да бърдаш. Така. Който е стигнал до... Който гледа този клип и е стигнал до тази последната мисия, да напише в клипа от колко време му отне от първата до последната мисия да ги мине. Така както и да е. Сега това ще отминем този клип. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, харесайте го, абонирайте се, оставете по един коментар и всъщност трябваше Козунаци да го кажа по друг начин. Трябваше да го кажа така. Здравейте, аз съм Солдар Хейкс и не забравяйте да харесате клипа, ако ви е харесал. Да се абонирате. Да оставете по един коментар. И разбира се, ще се видим в следващия път. В следващия път мисля да направя някаква изненада, но казвам, че само мисля да направя, а не че ще я направя. До следващия път. Чао!